Благослови, Владико! Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Господи, явися нам, благослови гради во имя Господне. Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Господи, явися нам, благослови гради во имя Господне. Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Богородице, прибежно име притецем, грешни и смирени, и припаде покаяние, злобожни и злобни души. Владичице, помози нам и милосердоваши, очися погибаем от множества прегрешений. Преотврати Твоя рабище, тяго и едину належови. Страдални своим неприятны плени, от Тебе, Бога нашего, имею крепо свою, учителя ни служи, сокруши демонов немощнее ведущих, что молитвами спаси души наша. Отцу и Сыну и Святому Духу, спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному болгарскому народу, на сопротивление даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. И ныне присно и во веки веков. Аминь. Представительство Христия, непостижное, ходатайство ко Творцу, невеложное, не презри грешник молений гласи, но предвари яко благая на помощь нас, верно зовущих, ускори на молитву и почтися на умоление. Предстательствующий Христу, Богородице, чужика. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Боже наш, който в началото на Твоето създание си сътворил небето с големи светила, за да светят на земята и да се очудваме на Тебе, едичия Творец и Владика на тварите. А земята си украсил с зеленина, трева и с различни семена, според рода й. И като си е натичал цяла света,
благословил си я за благоукрашение. Сам и сега, Владико, погледни от святото си жилище върху нашите лозя и ги благослови. Запази ги от всяко дяволско злоотищрение и от коварството на зли човеци. Направи ги да принасят овреме плодове и ги изпълни с твоите благословения. Изгони от тях всеки звяр, гад, черви, мухи, зараза и изгаряне и отдалечи от тях всеки вредоносен вятър, защото се освети и прослави Твоето пречисто и величествено име, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владыко, благослови. Молитвами пречистие, пренепорочие, святие Своя Матере, светих славних и всехвалных апостол, светих славных и доброповедных мучеников, преподобных и богодосных отец наших, силою от честного и животворящего креста, святих равноапостолих, славяно-болгарских просветителей Методия и Кирила, и же во святих отца нашего Климента, архиепископа Охридского чудотворца. Госпожо градоначалник, уважаеми представители на държавността, общественици, Ваше високо преподобие, боголюбиви отци, възлюбени Христа Бога, брати и сестри. По Божият спасителен и благ промисъл измина точно една година от денят, в който богоспасаемият град Ивайловград беше благодатно осенен от Божията майка Света Богородица. Измина една година от венеца от години на Божията милост, проявена към богоспасаемият град Ивайловград по молитвите на Света Богородица, по молитвите на всички свети и на свети великомъченик Трифон, чиято памет Светата Църква празнува в днешния ден. Тази година за благословение на верния Божи народ, на всички родолюбиви и христолюбиви жители на Ивайловград и околностите му, е дошла светата преподобна наша майка Параскева Петка чрез нейната благодатна одежда, дарена от митрополита на Яш и Молдова, на Пловдивската света митрополия и на всички вас, верният Божи народ на епархийската ни църква. Света преподобна Параскева Петка идва, за да ни прегърне със своята благодатна одежда в тия тежки дни на изпитания, дни на бездуховност, на униние, на безразличие, на отчаяние. Точно в този момент
ни е нужна помощта и благодатното застъпничество пред Бога на света преподобна Петка Параскева. Днес отслужихме Божествена света литургия и благодарствен към Бога молебен, за да възкликнем към Всеподателя Бога с думите на великия псалмопевец, свети пророк и цар Давид, който казва: благославяй, душо моя, Господа, и не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Ние няма да забравим доброто, което пристои Бог на нас, грешните и недостойни Негови раби, за това, че ни запази живи и здрави, за това, че даде благоразтворение на въздуха, на временен дъжд, ведро слънце и обилно плодородие през изминалата година. Отправям молитва към Бога, защото знаем, че без Божията помощ не можем да извършим нищо добро. Защото знаем Неговото Слово, отправено към нас, човеците, а именно: искайте и ще ви се даде, хлопайте и ще ви се отвори, търсете и ще намерите. В този празничен ден, съзнавайки, че ако Господ не опази града, на празно ще бди стражата му, както казва светия псалмопевец, един от своите псалми, ние възлагаме молитвено надеждата си и упованието си на Бога. Бог да дари всички нас със здраве, благоденствие, изобилие на земните плодове, във вашите домове да не оскъдява хляба, пшеницата, виното, елеят и всички Божии благодеяния, тъй като се ползваме от тях всякога да благодарим на Бога, казвайки: слава Тебе, Боже, благодетел наш вовек. Да живеем за Негова слава и за наше душеспасение. Възлюбени чеда на Светата ни Църква, отечески и вседушевно се обръщам към вас. Стойте твърдо върху вечната скала на Светата православна вяра. Пазете чиста праотеческата ни вяра. Бъдете апостоли и вестители на Словото Божие за вечния живот и спасение в домовете си, сред чадата си. Бъдете изповедници на Христовата истина със слово и на дело. Бъдете усърдни в молитвата и знайте, невъзможното за човека е възможно за Бога. Нека хлопаме на дверите на Божието милосърдие. Господ е благ и щедър. Той ще ни дари с просимата благодат. Той няма да ни остави. Нас, християните, православните християни на Светата родна Българска православна църква, каквито и да са изпитанията, стихиите, премеждията, теготите, Господ е обещал, че портите на ада няма да надделеят над Неговата църква, над църквата, която Той основа, която Той създаде, която Христос изкупи чрез кръвта си, пролята на кръста заради нас и заради нашето спасение. Знайте, въпреки скандалите против църквата, въпреки греховете на човеци в църквата, Светата църква е свята и чиста, без петно и порок. Българската църква е малка, измъчена и страдала, но тя е част от великата църква Христова, над която слезе Светия Дух на Петдесятница. Малка измъчена църква, но успяла да преодолее и надживее своите врагове и гонители. Успяла да
се запази до днес и вовеки, като стълб, крепило и утвърждение на Христовата истина. Днес отправяме молитва към дивния Божий угодник, свети великомъченик Трифон, който с живота си засвидетелства непоколебимата си вяра в живия Бог, в истинския Бог. Него просим да благослови вашият земеделски труд, трудът на лозарите, на винарите, да благослови с изобилие и успех. Така както Той е защитил от нападението на вредни насекоми в древността лозята на вярващите християни, така всякога да бди над нас, над всички вас, над вашите домове, над вашите чада, над богоспасаемия град Ивайловград. И имайки дързновение пред Бога, да възнася молитвите си за вас, за здраве, благоденствие, благопреуспяване и душевно спасение. Амин. Честит празник, честит, щастлив и благословен празник на богоспасаемия град Ивайловград. Да пребъде този град вовеки благословен от Бога и неговите жители запазени от Бога в здраве, сили, земно щастие и небесно спасение. Амин. На новая и благая века. Амин. Благоденствено и мирно житие, здравие и спасение, и во всем благое поспешение, подаш Господи, високо преосвещеному митрополиту нашему Николаю, со свещеним его клиром и богохранимому его паствою, благочестивому и православному българскому народу, правителствующему синклиту и христолюбивому войску, всем благочестивым и православным християнам, всем присутствующим и молящимся с нами, всем празднующим свети праздник сей, Иисус аминь, да Душевно благодаря на госпожа градоначалника, кметицата на този град, за любезната покана, която и тази година ми отправи да дойда и изпълня своя пастирски дълг, да отправя молитва към Бога и преподавам Божието благословение на всички вас над град Ивайловград. Уважаема госпожо кмет, благодаря ви за проявеното всякога християнско, православно и родолюбиво съзнание. За това, че вие като светоуправник от този век сте осъзнала преди всичко значението на Светата православна църква за духовното израстване на този народ. Много са политиците в нашето съвремие, десетки години, които се стремяха към едно единствено нещо. Този народ да не знае, че има 10 Божи заповеди, да не знае, че е грях да се краде, да се лъже, да се обижда, да се прелюбодейства, да се злослови, да се завижда. И може би до голяма степен постигнаха своето. Изгониха голяма част от нашите сънародници да търсят убежище, да търсят пребивание далече извън пределите на Отечеството. Благодаря ви, че вие, поставена по Божия промисъл тук, на това място да бъдете градоначалник, съзнавате, не се съмнявам, че успешният светоуправник, било то президент или министър или кмет,
е православният политик. Онзи, който управлява с гласа на съвестта си. Живата съвест на човека е гласът Божий у нас. Тогава, когато взимате решение за добруването на този народ, ръководете се от Светата Библия и знайте Христовите слова и цял свят да придобие човек, не само Европейски съюз, целият свят да придобие. Ако погуби душата си, нищо не го ползва. Пазете вярата на този народ. Пазете вярата, защото вярата в миналото победи робството, не друг, а православната вяра победи турското робство. Тази вяра ще ни бъде нужна днес и в бъдеще, да победим по-страшното робство на бездуховността, на безбожието, на злото. Дързайте да крепнат силите ви, да се умножават успехите ви. Знайте, няма труд, почтен, честен, градивен, който да не се благославя от Бога с успех и да не носи радост и удовлетворение. Помагайте в делото на Светата Църква. Бъдете с нас и ние ще бъдем в молитвите си с вас. Бог да бъде с всички нас, сега и вовеки. Амин. По молитвите на Свети Трифон, по молитвите на Света Преподобна Параскева Петка Епиванска, благодатта на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца и общението със Светия Дух да пребъдат с всички вас и богоспасаемия Бог сега и вовеки. Амин. Спаси Господи, роди Твоя. Господи, благослови с изобилие на земните плодове, мирни времена и всяко благополучие. Амин. Во имя Отца, амин. И Сина, амин. И Святаго Духа, амин, амин, амин. Во имя Отца, амин. И Сина, амин. И Святаго Духа, амин. Хайде, и тази година да е по-добра от миналата. Сошно грозде да озрее, руйно вино да се лее. Ерия да е. Скъпи гости, уважаеми гръчани, днес слънцето, светлината и топлината са с нас, защото с нас е вярата Божия, тази, която ни крепи, тази, която ни дава сили в трудните дни. Да, животът на никой не е лесен, но тази вяра ни е спасяла от времето и годините назад. Затова от все сърце благодаря за отправената и приемна покана от вас, ваше високо преосвещенство, защото след предната година, когато тук дойде образа на Божията майка, в нашия град се случват хубави неща. Това, което ме радва днес, е, че с вас носите още една светиня, което ме кара да вярвам, че тази силна обич
тази силна божествена вяра ще бди и ще пази нашия град. Скъпи байловградчани, като кмет на тази община, аз няма да престана да работя и заедно с моя екип и с хората в този град да се опитваме да направим най-доброто за всички ни, за да се превърне Ивайловград в прекрасно място, където да живеем. Това, което за една година успяхме да направим от миналия 14 февруари до сега, не е малко. Ремонтирахме и обновихме изцяло сградата на училище. Единственото училище в Ивайловград. Ремонтирахме и обновихме единствената детска градина, която имаме в Ивайловград. По оперативни програми, без за това да използваме нито един лев от накоплатците на тази община. Днес за мен е особено щастлив ден. Не само заради това, че е празника на нашия град, празника, който бележи началото на една нова селско-стопанска година, която всички влагаме вярата и надеждите за по-добри реколти, но и защото в днешния ден имаме такава висока чест да бъдем посетени от вас, ваше високо преосвещенство. Днешният ден е празничен, защото само преди час ние открихме емблемата, символа на Ивайловград, антична вила Армира. След много усилия през тази година тя успя да запести в онзи плясък, в който поколение Ивайловградчани искаха да я видят. Върнахме мозайките си, оригиналите на мозайките, благодарение на подкрепата на професор Божидар Димитров, почетния гражданин на Ивайловград. Успяхме и върнахме мраморите, които се намираха в Националния археологически институт с музей Кампана. По този начин един вълшебен паметник заживя за нов живот. Днес е паметен ден, защото именно този обект от вчера е със сертификат. И това е моята новина към вас, Ивайловградчани. Обектът, който завършихме успешно през тази година и който преди малко открихме, е вписан вече с удостоверение в списъка на 100 обекта на България. Бих искала да обявя още една инициатива от тази висота на трибуната, където съм днес, а именно, че днес поставяме началото на